Ето, че дойде един изненадващ автовоз на нашата база. Сега ще ви покажа какво имаме. Ето го, Ивчо веднага се захвана да снима. И да видим какви са новите попълнения. Ивчо, коя ти е любимата кола от този автовоз? А коя ми е любимата? Да. Кажи какви има, че аз не съм казала на хората. Имаме Хикс тройка, Infiniti QX80, имаме GLE, имаме Cherokee, имаме Хикс петица M, между другото E70M. Това е рядко в България срещано и така нататък. Имаме една 340 и една Kona нова. Ако трябва да избирам аз автомобил, който да карам, сигурно бих избрал GLE-то. Защо? Ами защото е сравнително икономичен автомобил, нов, джип и смятам, че най-добре от тук от всичките, които са. А иначе, ако търсиш повече динамика, със сигурност не бих взел М-ката, X-петицата, въпреки че тя има мощност, ами бих взел 340-ката. Защото е B58, помпиш леко, тия примадни са и после газ, да застават по светофарите. А ти коя би избрал? Чакай аз да ги разгледам, так му ще ги покажа на хората по-детайлно. Ами... Не знам. Какво е това BMW? Това не е Космос. А това другото BMW какво е? Това е X5M. Да, а мен качи ли не ми се иска джип. Една джипка не може да се сравни с седан или с купе или да, с нещо такова. Има хора, които търсят просто комфорт, човек. Защо да си взимаш, ако си семейство, примерно с 2-3 деца, за какво тази спортна кола? Така, да, ама говоря и сега, например, ти защо би си взел джип вместо някакво, да кажем, купенце? Ами единствената причина, поради която бих си взел джип е, ако имам вила някъде по Баира, горе по планината и да мога да си ходя там. А иначе цялостно, джип, аз харесвам джипове, на мен ми ходят, висок човек съм. Хубаво е да ми е малко по-комфортно, но може би на този етап, понеже съм още така не е озрял напълно, бих си взел едно копенце, за да си направя кефа и после вече джипче. Все още нямаме деца, така че... Да. Така е, много правилно. Ето щетата се намира ето тук отзад. Да видим. Да. Широк. Какво да им кажа на хората? Евчо ми каза, че щом правя влог, трябва да говоря повече. Да ги питаш въпроси, нещо интересно. Ти, Не, аз съм включила на така да може да се чува. Не може и ти да плямпаш. Обаче, имаш още какво да учиш? Какво правиш? Една секундичка.
да снимам моето БМВ-нце. Ще ми отива ли иначе едно БМВ? Аз при много исках единичка, тъкмо това си говорихме. Това е мечтата на всяка жена. БМВ единичка, автоматик. Единичка. Бяла с кафяв салон. И вика, ай намери ми, а те има 5 броя в Европа, не мога да... Аз исках черна с червен. Тя иска бяла с кафяв салон. Да, да. Поръчкова сигурно. За 1000 лев. Еми, така е. Ма няма нищо, аз съм доволна с моята бяла перла. И също скоро качихме едно клипче, което беше доста така на шега. С въпросните марки на гуми на един автомобил. И, например, как да видите дали един мъж е наистина заможен или е въздух под налягане. Но то беше, нали, в смисъл шега, общо взето. И просто искахме да кажем, че, защото Ивчо ми каза, че има хора, които карат много скъпи коли, ама с гуми, които са леш. И просто това искахме да покажем, че, нали, да сравним как, например, се едно, ако носиш маркова рокля и бижутото му е същата работа. Но хората явно малко повече се засегнаха от тези мои думи. И да, коментарите не бяха много позитивни. Имаше и хора, които казаха, че сме прави. Но общо взето, да, не е добре положението. Хората не разбират от шега. Но няма нищо. Аз си търся колата да ви покажа моите гуми, защото аз карам с гуми Мишелин. Но я няма, защото днеска не дойдох с нея. Изобщо не знам. Много ме напече слънцето. Колата има някаква защита. Не чух каква. И затова май сега не иска да тръгне. Ама си пали. Всичко е наред. Не знам, доколкото виждам, търсят някакво копче май. Не разбирам от такива скъпи коли. Това не е ли най-красивия общак, който сте виждали? Правим влог за YouTube. Ти не беше ли менеджер по продажби? Понижиха ли те? Да. Целият в прахоляк ще станеш, както се е изтупал. Съм се ступал. Викаш, аз така си хода. Да. Нали съм менеджер по продажби. Да. Но това според мен не трябва. Добре, ти си знаеш. Няма да се бъркам. И сега се валят хикс петичката. Сега ще ви покажа Мерцедеса, който пропуснах да снимам. Доста е мръсничък, но ще го поправят. Винаги казвам, че най-отпред, най-отгоре на автовоза са най-яките коли. Този път е изключение, но пак не е зле. Ето сега ще свалим и последната кола от автовоза. Просто нямам търпение, защото слънчасах малко. Но поне така тем за лятото ще хвана. И това е. Малко по-кратък е влога днес. Но другия път повече. Ето е отвътре с салонче от плат и тук с екранчетата.